Здравейте всички, това е нашия трети клип. Отново сме в нашото сървърче, в което мога да ви кажа, че при 10 или 15 абоната не сме решили още. Ще направим нещо, то не е giveaway. Някой ще влезе да играе с нас. Ще свържем с него чрез Skype, но това по-нататък. Също така мога да ви дам още една тайна и тя е, че ще има много яка томбола в Бъдър PvP, който играе там. Ще направя още един от нас, който играе. Другото до мен е Божидар, който го знаете от всички клипове до сега. И един, който до сега го нямаше, който може да се обади. И днес както сами може да се досетите, той е леко така нов в Майнкрафт. Самия факт, че казва на магиос... Да, и на скелет арчер или стрелец. Нали ден? Български релатан. И днес ще стрим с мен една къща, която ще построят на реката и искам да видя въобще дали ще получим. Или... Да. Тежко е положение това. Добре. И направихме току-що, както виждате. Викадете малко светлина. Защо е река там? Опитва се момчето. Само дами и господа, трябва да измислиме как да стигнем до тази къща. Кой те гони? Опа, сървъра кръща. И след леки технически проблеми отново сме тука. Денката, доколкото знам, още го гони зеления. Интересно. Беги надалеч от къщата. Махай се от тука, бе, виж? Да. Зарад тебе. Зарад тебе, да. Тостера. Ти имаш леки психически проблеми. What the fuck, мишката ми се бъдна. Добре, така. Сега ясно съм точно каква къщичка ще се получи въобще. Да има нещо. Барак. Кое бе? Абе. Ти кама с на тебе кой е строил? Благодари. Ага. За кое говори това, че съм при вас? Аз ли бе?
Дени, никой не му отицване логиката, колко и да се опитваме. Верно, бе. Верно става нано. Аз ще се спускам. Не, как е? Ами, това ми скепи. Стига, бе. Добре са три. Добре. Стига, бе, са три да изръзвам клипа. Стига, бе. Да, това стана нещо такова. Насред водата. Стига. Да, ако мисля така. Абе, да. Също. Що? Да. Да, ти това гледай да направиш и... Добре, то това стана нещо като мост, от който може... Може да ловиш шингиба. Всъщност, сега ще го направя, Не, аз исках да е нещо... Аз исках да го направя всъщност нещо като рибарска къщичка насред водата. Ще фанеш... Гащите. Да, наистина. Розовите ги гащи. Ръце. За ядене. Да, защото те здравелите дарат. Добре, мислите ли, че
Мислите ли, че някой от хората, които ни гледат, знае, да и въобще знае за какво става въпрос? Да. Диди заплаха. Не да видим на колко стана този път. Диди 10 минути. И общо взето и така хора, явно това ще от нас. Малко тъп клипа. Какво се прави? Видяхте ме само как се прави къщичката и другите как се разправят. И така, абонирайте се, за да можете да играете в този прекрасен свят, в който сега за няколко минути ще ви развитят. Тук е самостоите правени от мен. Тук отново имаме една къща, която е строил човека, който го снимах на спид от миналия епизод. Тук чудни мостове от мен с градинки. Видите нагоре, надолу. Да. Това тук е надолу е мината. Тук е общата къща, която съм строил. Това е на Божидар Пекарата, която знаете от един от епизодите. Това е друга къща. Тук така друго, какво да покажем. Това още една къща, която е строил. Тук стълбище имаме. Това ни е фермата от Божидар. Това е... Аре, махните, това е къщата на Божидар на Дърво. Това е колата страна от мен. Там къщата на Божидар, която прилича на мини хотел. И това е на улицата. И така, Bulgarian Gamer, и това беше от нас. До скоро.